Един български учен, професор Лъчезар Филипов, влезе в класация на британски вестник, в която класация срещаме имената на известния световен учен Стивън Хокинс, Михаил Горбачов и не само. Джимми Картер, Роналд Рейган. Това е класация на вярващите в НЛО според едни заглавия, според други в извънземни. Здравейте. Здравейте. Добро утро. Кога разбрахте за тази класация и изобщо приятно ли ви стана, че влизате в класация? Неделя вечер ми се обадиха от Италия, където аз бях на една конференция в Флоренция на Италианското филологично общество. Ми казах, Лъчезаре, разбрали, че си класиран там. Приятно ми е, защото, вижте, това, което се случи с мене последните 2 години в България, бях низвергнат от всякакви позиции, които има, и моите колеги се срамуват от това, че се занимавам с и признавам съществуването и пропагандирам наличието на извънземен разум. Ми беше малко така странно, защото последните 2 години аз по частна инициатива участвам в много конференции в Кембридж, в Страсбург, в Флоренция. Бяхте нарочени тук, така ли? Да, впрочем, тук дори ми се беше казано, че трябва да се отрека от тези понятия, защото съм срамял българската наука. И Българската академия на науките? Да, беше приписано, че БАН се занимава с тия работи и виждате, че БАН в момента е в много странна такава сложна позиция. За голямо съжаление, българската държава в последните 20 години, вместо да изгражда обществото и образованието и науката, всячески се стреми да го затрие. Вие обаче получихте ли някакво обяснение от вашите колеги, защо срамите? Вижте, това е... Казват, че дали си луд или гений, зависи средата, в която работиш. Значи, на времето Лобачевски в изостанала Русия бил обявен за луд. В същото време Риман, който създава нелинейната геометрия в напреднала Европа, е признат за гений. Така че се получи някакъв анахронизъм. Значи моите работи, аз съм в момента ръководител на един голям проект, свързан с житните кръгове световен, в който участват Франция, Канада, Германия, Холандия. Бях помолен да го поема този проект в Флоренция и сега ще го докладвам в Сан Марино, когато ще се състои 19-ти световен конгрес по уфология, и също така развитието на този проект ще бъде докладан и в юли месец в Санкт-Петербург, където ще се проведе конференция по СЕТИ в Русия под егидата на Международната астрономическа федерация. Виждате, че се занимават организации със световен авторитет. Така е, имената са много авторитетни. Кажете, кое ви дава основание да вярвате в извънземни? Питам го абсолютно сериозно, въпреки че това обикновено наистина е обект на някаква подигравка, но сме респектирани от имената, които са в класацията. Вижте, значи има 2 варианта. Или ги няма, или ги има. Да. Вие сте избрали да вярвате, че ги има. Ако ги няма, тежко ни и горко на нашата цивилизация. Защото ние с нашата технология, с нашата наука сме закопчани за тая нещастна планета, която до 150-200 години ще свърши ресурса си. Тоест, ние нямаме друг изход, освен да изчезнем. Ако ги има, това означава, че има друг вариант. Значи, има начин в тая вселена да се решат проблемите. Защото ние в момента, значи, това, което забелязват, не знам дали хората се замислят, но преди 50 години, сега 50 години се навършат от Гагарин, 50 години космическите изследвания стартират рязко в развитието си. Изведнъж започва драстично намаляване, драстично забавяне на изследванията, драстично свиване на финансирането за научни изследвания. Защо? Защото в крайна сметка ние разбираме, че ние в момента сме в една задънена улица в науката. А от друга страна, тези, които дават пари, не искат да има нови знания, защото трябва да се финансират. И наличието на извънземен разум означава, че има други алтернативи. Не на празно Стивън Хокинг, който аз го познавам лично. За пари, казвате, че това са пари. Това е развитие на човечеството. Значи Стивън Хокинг неколкократно е бил в Москва, когато аз бях студент и докторант, при моя ръководител Зелдович, аз го познавам лично. А с Мартин Рис, който е шеф на Кралското общество астрономическо, той е бил 2 пъти в България на симпозиуми, които сме организирали в България. Президент на Британското кралско научно Точно така. Значи той е един от хората, които се занимават с черни дупки, с които аз се занимавам. Какво си казвате с тях? Стивън Хокинг се обявен... Вижте, Мартин Рис в Кембридж... Това е най-умният жив човек на планетата. Значи Стивън малко или много аз не споделям неговото виждане, че ние трябва да си траеме и не трябва да се показваме, че съществуваме, защото, вижте, това е менталитета на слабите.
Значи ние в момента имаме менталитета, че едва ли не, ако те дойдат и те са пълни от нас, те ще ни бият и ще ни рециклират, ще ни ликвидират. Той е казал така, че трябва да ги избягва човечеството, отколкото да търси контакт с тях и да ги изследва. Него почти със сигурност. Значи да, аз съм привърженик на обратната. Значи в момента се разработва един така наречен проект METI, значи има SETI, контакт с извънземни, Search, търсене, и METI е меседжинг, т.е. изпращане съобщение. Значи, 86-та година, когато за първ път от Аресибо беше изстрелян такъв сигнал, ние разбрахме, че по-добре да чукнем на вратата и да кажем, ние сме тук и ние нещо разбираме. Това е... Ние преди малко видяхме кадри от филма на Боби Лазаров, който направи едно такова голямо изследване с помощта на учени за появата им, за това виждали ли сме ги. Има ли научни доказателства, че някой някога е видял и е разбрал това, което е видял, какво е точно? Значи ние в момента имаме много наблюдателни данни. Имаме доста натрупан материал. За голямо съжаление, като доказателство, като контакт, все още няма обявен реално. Отговор на съобщенията няма. Лошото е другото, че години наред, по странни стечения на обстоятелствата, тая информация от правителствата е крита. Например? Аз мога да ви кажа един случай, който моят ръководител Желдович ми разказа. Значи, 1942 година на Сталинград, когато е битката около Сталинград, се появява НЛО. Доклада се на Сталин, Сталин премълчава. Нали? Това е казано на моя ръководител от Каральов. 1947 година Сталин вика Каральов. И му казва, ето ти тук 4-5 папки му дава и го затваря в една стая за 3 дена да направи анализ. Това, което е било събрано за НЛО-тата. След 3 дена Каральов излиза и казва, това е изключително интересна технология, не е опасна за нас в момента, но ние не сме запознати с това нещо. От този момент цялата тая папка, цялата тая документация отива в КГБ. Същото е с Розвелт. Розвелт, след като пада чинията, всичко се поема от ФБР и всичко се засекретява. Кажете ни за тази чиния. В Розвелт попада летящ обект, който се разпръсква, с който дори е имало, нали, там остатъци от някакви тела и така нататък. Хората не са знали какво е. Материалите, от които са изработени, са непонятни за нас. И в един момент, до 2-3 дена се говори, нали, че това е тяло, което не е... Кога става това? 57. Може ли пак отново колегите да пуснат кадрите от филма на Боби Лазаров, където той събра всъщност доказателства, включително различни хора са снимали обекти, които не е ясно какви са, а в последствие и науката не може да докаже какви са. Вижте, там има един много особени неща. Значи, в Италия докладваха италиански колеги и канадски колеги, че тези НЛО-та не излучват светлина, т.е. не може да се снима спектър. Т.е. като се снима, не може да се разбере от това, от какво е направено. Виждаме, може би е някаква оптична измама или нещо друго, така ли? Сега. Но италианците и канадците, особено италианците, са разработили една технология, която се използва в момента в американските военноморски сили. Това е за локализиране на тяло, което ако се движи и създава турбулентност от въздуха, се локализира, без да излъчва светлина. Значи, италианците го разработват, за да ловят чинии. Италианското правителство, което финансира до някъде тая разработка, не успява да го внедри в италианските в Италия, и колегите го предлагат на американците. Американците го внедряват при търсенето на подводници. Значи подводницата, когато се движи в океана, но не работи двигател, тя само се движи и създава турбулентност. И това тяло... Това е начин за засичане. Мога ли само един такъв въпрос да ви задам? Казахте в момента, че ръководите един международен проект около изследване на така наречените кръгове, житни кръгове. Да. Става ли ясно защо периодично някъде по света се появяват такива житни кръгове? Някой си прави шега с нас? Или има доказателства, че те са следствие от някаква дейност на извънземен разум? Значи, в продължение на това, което казах преди малко, значи в момента се плащат много големи средства на групи хора, които да фалшифицират тези житни кръгове. Това е създаването на така наречен информационен шум, за да може тази информация да не се възприема сериозно. Кой има интерес да потулва истините? Тези, които трябва да дадат средства, ако ние имаме доказателство, че се съществува извънземен разум, това означава, че има други алтернативи на нашето технологично развитие. Тоест има други информационни полета, има друга технология, има друг начин за предвижване в Вселената. Просто бизнес. Тоест, разбирате,
предпочита се ние в момента да консумираме това, което ние на земята, за да могат тези, които печелят пари, да могат да си ги натрупват. Бизнес, така. Защото ако ние, например, имаме достъп до чистата енергия, космическата енергия, значи не трябва да забравяме нефта, въглищата и другите. Аз знам заради нефта и въглищата какво става в света. Значи, що се касае за житните кръгове? Значи, житните кръгове са много сложно нещо, което искам да ви кажа, че значи, това, което се докладва последните 4-5 години, и това, което аз съм се занимавал, и това, което може би предизвика и назначаването ми за ръководител на този проект, значи, житният кръг, истинския, е пречупен на 15-20 см от височината от земята и се образува едно такова коляно, като артритните заболявания при хората и при животните. Едно такова издуване. Но вътре има силно изменение на нано ниво. Тоест, веществото не е преварено, не е изпечено, защото житният кръг продължава, т.е. житото продължава да расте. Може да го предизвика. Това значи, ние мислихме, че това е нещо, което е свързано с нашите микровълнови печки, т.е. така наречените... Такъв принцип. Такъв принцип. Но значи, това означава, че вътре тъканта трябва да бъде изгорена. Но тя не е изгорена. Значи, това, което аз изказах и в Страсбург, и в Флоренция като хипотеза, значи, тези, които го рисуват, ние не знаем кои са. Значи, те владеят някакво информационно, някакво поле, което те някак си са разбрали, че то вреди на нашата биологична структура. И затова те ни пращат този сигнал, но най-безопасно го рисуват на тия житни полета, защото ако попадне, може би, върху нас, върху животните, ще ни изпече. Тоест нещо ще стане, нещо ще ни увреди. Кажете само с едно изречение. Едгар Мичел, бившия астронавт от НАСА, който през 2009 е обявил, че има извънземни. Това човек е стъпил с Апол 14. Той също е в тази класа. Значи, вижте, аз не познавам Едвард, но аз познавам Бъс Олдрин, който стъпи на Луната, втория човек, който също ми каза, че въпреки че те са подписвали декларации, те са чувствали непрекъснато ментално присъствие около себе си. Значи, вие знаете, че програмата Сатурн Аполо, много странно, когато останаха 4 или 5 екипажа, не си спомням точно, и бяха похарчени около 4 милиарда долара, значи всичкото ровери, кораби и така нататък, всичкото е подготвено, и изведнъж се изправя шефа на НАСА и казва: ние загубихме интерес в Луната. Тоест, някакъв алогизъм. А самия... И с това приключваме. Значи самия първи космонавт, късал на Луната, питайки го руснаците на една такава пиянска компания: кажи сега, какво е станало там? Да. И той така през рамо казва: и ние сме подписвали декларации. Благодарим много за този интересен разговор. Професор Лъчезар Филипов беше гост в нашото студио, след като преди 2 дни влезахме на световна класация, в които присъстват световни учени, които твърдят, че има извънземни и ги изследват. Но с това приключваме за днес. Тема, на която няма да намерим отговор в рамките на предаването със сигурност, дори и утре, когато ви чакаме в 7 без 15 да се събудите с нас. Може да звучи малко налудничево, но е казано от сериозни хора на сериозен форум в Ватикана. До 1 година, вследствие на чудовищна манипулация и подмяна на фактите, е възможно военни да инсценират нападения от извънземни, за да може това да бъде аргумент в полза на желаящите да наливат милиарди в въоръжаване и превъоръжаване за военни цели. Или да оправдаят налетите или да оправдаят вече милиарди. Професор Лъчезар Филипов е при нас. Той е част от Института за космически изследвания и технологии. Да. И това от вас дойде като разказ. Значи аз се завърнах вторник от тая конференция, като частно лице участвах, тъй като моите колеги дори ми забраниха да използвам и откъде съм. Добре, пишем частно лице. Това си е техен проблем, тъй като участниците, около 10 чужденци, които бяхме, никой не се притесняваше да представлява организацията си.
Но това са и наши проблеми. Вие включително и от пари се нуждаехте, за да пътувате на тази конференция. Реши го проблема, така че това не е... Проблемът е за много членове на Българска академия на науките, но явно аз просто така се получи нещо. Добре. Кой ще прави на извънземен и с каква цел? Значи, това беше информация, която се подаде от италиански военни, които участваха, имаше двама генерали. Значи, това беше мероприятие, което беше организирано, между прочим, не във Ватикана, а в Рим. И се нарича Първа римска конференция. Това е 11-та конференция на КУН, това е италианската уфологична организация, но това е Първа римска, която под егидата на Външно министерство, на кметството и така нататък, и Министерство на отбраната на Италия. Значи участваха военни, участвахме ние няколко чужденци, значи беха двама французи от Европейската космическа агенция, президента на Френската аерокосмическа асоциация, директора на Ватиканската обсерватория, директора на Дъблинската, около 10 човека бяхме. Освен италианците, около 200 човека беше форум. Значи основната тема беше точно това, беше представено от италианците и от американци. Кой точно го твърди и с какви аргументи има или значи, това е информация, която е получена в италианските служби. Сега как са го получили? Значи, как звучи? Значи беше представено така, че до една година, ако не в района на една година, може и повече, ще се организира така наречената манипулация или нещо типа на 11 септември, което ще демонстрира агресивността на извънземни към земните жители. Тоест какво ще се имитира? Идване на извънземни, ама не истински, което как ще изглежда? Звучи апокалиптично, вижте, аз не мога да кажа. Значи горе-долу вие виждате, че в медиите се просмукват вече такива филми за агресия на извънземни и така нататък. В медиите се просмукат информации за края на света. Не, махнете го. Това никой, между прочим, 4 години аз ходя по такива мероприятия, никой да в чужбина не се говори за 12. А кой го казва това? Че нещо подобно на 11 септември? Не на 12. Значи, подобно на това, което се случи тогава с войната срещу тероризма, както сега знаете, имаше манипулации свързани с няколко арабски страни, за да се предизвикат военни действия там. С мащабите на тези събития. Ето такова нещо, което за да направи отново едно превъоръжаване вече на нивото на междузвездни войни. Кой го каза това? Кой италиански представител? Рикардо Пиноти, който е един от основните личности в тая организация. Той КУН. Какво работи? Рикардо Пиноти. Той е инженер, който е научен секретар на тази КУН организация, която фактически, значи, тези, които ние участвахме там, бяхме заснети на едно DVD, което DVD след мартинската конференция ще се разпространи в медиите, точно с нашето мнение какво мислиме за една такава манипулация. А господин Пиноти, има ли някакъв изтекал документ, някакво сведение, някакъв прихванат разговор, за да звучи достоверно и за да му повярвате и вие останалите сериозни участници, че е възможно значи, това освен нещо господин да се Пиноти, президента на Френската аерокосмическа агенция, то се води Асоциация по аеронавтика и астронавтика, който фактически каза, да, аз също имам тези мнения, тези данни, ние сме ги получили по нашите си канали. Представител, който беше на JPAN, това е лабораторията, която е към Тулуза. JPAN е лаборатория вече с 30 годишна история към Френската космическа агенция. Тя е под прякия контрол на президента. Те също имат информация за подготвянето на една такава евентуална провокация. И кой ще има интерес от нея, за да се превъоръжи? Значи ще имат интерес и руснаци, и американци. Това ще бъде, как се казва, едно изнасяне на нови технологии, на ново превъоръжаване. Вие вярвате ли в тази теория? Очевидно все още не подкрепена с документи и нещо, на което да стъпи. Значи аз първо, докато не видя документи или доказателства, не мога да повярвам. Но вижте, аз участвам вече пета година в такива конференции. Значи непрекъснато ние се оправдаваме, че те не са. Непрекъснато ни се задава въпроса, агресивни ли са, ако съществуват. Защото в крайна за извънземните вече за извънземните говорим. Значи, агресивни ли са, верно? Не са, защото вижте, значи ние имаме факти, че те са ни посещавали хиляди години преди. Сега
Значи имаме факти, които ние показваме, че ние не можем да докажем, че тогавашното ниво на култура съответства на тези технологии, които са използвани, значи някой ни е помагал. Ние виждаме религиите, които са много странно, че всички религии са свързани с някой идва от небето, независимо, че те не са свързани, те не са си говорили. Значи това показва, че тяхното присъствие, тяхното идване, евентуално, те са могли многократно, стократно да ни унищожат. А сега дали са тук? Не мога да ви кажа. Значи, вижте, дайте не говорим. Значи, това е несериозно. Дали са тук и дали... Значи, дали ни наблюдават, дали ние сме... Значи, доказателства няма. Но аз считам, че ние трябва да сме готови и много научни среди вече го говорят. Трябва да сме готови за един евентуален контакт и ние трябва да знаем какво ще искаме, т.е. какво ще правим. Защото, вижте... Излъчиха май наскоро специален говорител, ако има такъв контакт, той да го осъществи. Да има представител. Вижте, значи ние сме още далече от това дали ще има извънземен разум, дали ще го открием. Защото, ето, ще ви дам един пример. Ние не можем да се разберем делфините как говорят. Ние помежду се не можем да се разберем. Да не говорим за нашето общество. Значи това са нещата, които в крайна сметка ние трябва да ги изчистим за себе си. Какво трябва да поискаме? Не можем да поискаме. Значи, едно от нещата, за да поискаме, ние трябва да сме наясно със себе си. Значи скоро няма да дойде. Значи, честно ви казвам, 15-20 години дават моите колеги, които се занимават с програмата СЕТИ, за откриването на сигнали и така нататък. Т.е. за евентуално някакво доказателство. Но що се касае до пряк контакт и пряки връзки, значи това ще бъде поне 100 години. Защото ние сме далеч от тази история. Професор Филипов, кажете ми, вярвате ли в теориите на онези житни кръгове, които включително и според българи с знаци, общуване между човека и извънземните? Значи аз вярвам, че това, но не вярвам в тези методи, които се използват от... Значи госпожа Везден, съм бил тук при вас. Значи до момента те не са разчетени еднозначно. Кръговете. Може ли военни да ги чертаят, за да оправдават наливане на пари в наука за изучаване на житни кръгове? Значи ако военните могат да ги чертаят, толкова по-зле за нас, защото технологията на изгаряне на кръгове е много странна. Значи, ако това попадне върху човек, той може да бъде унищожен, изгорен, без да разбере. Значи, те се изгарят на много бързо ниво, на нанониво. Тоест, това, ако е технология земна, считайте, че е оръжие. Изследвано и доказано на място. Да. Тоест, не е нещо, което може да бъде направено... Значи, тая година се появиха изключително много. И един от кръговете, които се появи в Англия, се повтори едно писмо, което беше 2002 година, в което е написано, значи колегите от англичаните са го разчели с така наречен компютърен език ASCII, който са разчели повторението на думичката мир в това писмо. Значи ако дойдат, идват с мирна и значи явно някой иска, но това е написано. И тая година и никой... На какъв принцип е разчетена? Колкото и да е сложно да ни го обясни? Значи картината представлява нещо като CD. Виждали се CD-то, което е с интервалчета празно, точки, интервали. Единици и нули принципа на но е написано така кръгово и като се вземе дължината на самите интервали, може да се преведе в така наречени нули и единици. И това нещо е повторено също, което се получи 2002 година до една радиоастрономическа обсерватория в Англия. Аз се чудя от тези две теми, които смесихме. Хора се правят извънземни, за да получават пари за военно-промишлен комплекс и другото среща с извънземни, готови ли сме, то кое е по-вероятното? Аз мисля, че някой се опитва с нас да се свърже. А другото, което ще стане, просто ние трябва да изпреварим и хората трябва да не се поддадат на една такава провокация. Затова ние се събираме на 23 и 24, там ще участват американски космонавти, са поканени, ще участват от Азия, ще участват хора от Южна Африка, ще участват от Чили, от Перу. Кога това? 23-24 март следващата година в Сан Марино. Сега го решихме, това е голям форум. Показвате на хората, които не гледат сериозно на това, което говорите. Вижте, то си е всеки за себе си. Аз какво да ви кажа? За мен, ако не съществуват извънземните, е нещастие за човечество. Защото ние с тези темпове, които в момента живеем и с този антагонизъм, в който сме в момента, ние не повече от 1000 години ще живеем на тази планета. Тоест край на света се отлага за след 1000 години? Не, просто ще се самоунищожиме.
Разбирате, ние няма да имаме ресурси, ние няма да имаме хранителни продукти, ние ще започнем изкуствено да намаляваме числеността на населението. Не дай си, Господи, да минеме на варианта на хитлеристите за избиване. Между другото, на... Китай искат да върнат разрешението за наличие в градовете на второ дете. Някой каза, това ще е вече края на света. Не, вижте. Значи варианта с ограничението на числеността на човечеството не е нормално. Ние трябва да измислиме други методи за хранене, други енергетики. Ние в момента се храниме с мъртва енергия. Значи ние гориме нефт, гориме газ, гориме дърва. Значи това ще свърши един ден. Ние си ядеме клона, върху който стоиме. Но ако ние минеме към така нещите чисти енергии, усвоиме термоядрената реакция, за да можем от вода да получаваме енергия. Тоест, ние тогава ще решиме проблема. Това не... Другото, което... Това ли голямото предизвикателство за науката е енергия от вода? Не само от това. Значи ние сега открихме с Екс-бозона, откриваме вакуум, физически вакуум. Тесла преди 100 години е казал, че може да се тегли енергия от вакуума, който фактически съществува навсякъде. Вселената е пълна с вакуум. Благодаря ви много. Отплеснахме от много теми, беше ни интересно. Благодаря ви за това, че бяхте тук. Новините, Ивайло Василев.